Дами и господа, добре дошли в Spaceflight Simulator. За тези от вас, които не знаят, в тази игра може да си строим космически ракети и да ги пращаме на всякакви мисии в Слънчевата система. До Юпитер. Да. Тъй като за начало на поредичката, мисля да направя първата мисия, която е да отидем до Луната и да се върнем. Което как ще стане, не знам, но ще разберем, явно, евентуално. Нека първо започнем с, може би самия ландър, самия кораб, който ще касне на самата Луна. Така, това би трябвало да е добър вариант на корабът, който ще касне, т.е. единственото, което ни трябва е това докинг порта, в смисъл това е частта, с която ще се свържем към основния кораб, който пък ще орбитира около Луната и като цяло тази част, този кораб ще остане в орбитата на Луната, а реално ще се върнем с кораба, който сега ще построим. Така, това ще е самата ракета, която ще се върнем с нея на Земята и реално частта, която ще се върне е само тази капсула, в която в нея има сложени парашут и хедшилд. Хедшилда е този уред, който когато при навлизане в атмосферата на Земята издържа на много голяма температура и така не позволява на капсулата да изгори в атмосферата. Да. Добре с обяснения. И нека сега направим и самата част, която ще ни запрати към Луната. Така, това е долу-горе финалният резултат за корабът. Въобще не знам дали ще стане, не знам дали това е добър дизайн за ракета. Като цяло нищо не знам, но в главата ми някакси това трябва да стане. Да, нека разберем дали реално ще се получи. Добре, така. Изстрелваме. Добре. Имаме излитане. Сега искаме само да навлезем в самия космос. Оп. Сега навлизаме в космоса и се забавяме в същото време. Остават 0,5% да ги използваме. И отделяне. Бум, перфектно отделяне. Изчакваме. И сега целта ни е да влезем в орбитата около Земята. И бам. Достигнахме ниска земна орбита. Ниската орбита на Земята. Абе, не знам. Бали. Сега отиваме и се навигираме към Земята и ето го трансфер Window. Ще се таймлапнем тук. И сега тук ни дава с колко метра в секунда трябва да увеличим, за да може да влезем реално в орбитата на... не самата орбита, ама да може да влезем в около Луната. Така, сега ако отидем до Луната, трябва да видим ето това, да. И искаме да сме възможно, тази линия да е възможно най-близо до Луната, но не да докосва и самия обект, самата Луна. Включваме RKS-ките. Така. И
Бум, мисля, че така е добре. Сега ще се таймларпнем тук. И за сега ракетата, дизайнът на самата ракета работи много добре, т.е. точно тази част на ракетата беше замислена да ни вкара в орбитата на Луната и за сега това става идеално. Сега, за да се вкараме в самата орбита, трябва да намаляме. Обръщаме се срещу положено и почваме да бим, да цепим с всякаква възможна сила. Така, но не стана, докоснахме. Ей! Сете да стане. Добре, втори левел. Така, този път ще сме по-далеч. Така. Идеално. Мисля. Не съм сигурен. Така. Сега дано стане. Пац. Добре. Ето сега тази линия ще направя един кръг евентуално. Моля. Така. Панирах се. Ади. Бум. Ето сега почнахме да... Сега хванахме някаква орбита на Луната, но това е много голяма орбита. Ние... Ако искаме да се върнем, ни трябва по-ниска орбита, затова ще отидем до най-ниската точка и оттам ще почнем да намаляме пак. Тей. И... Така... Не мисля, че е добре. Ще се таймларпнем тук. Така. Ще увеличим малко орбитата тук. Така. Вече сме в ниската орбита на Луната, ама аз ще го смаля още малко. Пац. Така. Почти перфектна орбита. Сега прехвърляме каквото е хартисало в двата кораба. И тук остава много голямо количество горило, което не е хубаво, по принцип. Но, какво такова? Така. Отделяме се. И сега се отделяме тук. Прехвърляме се към самия ландър. И сега тази ракета ще обикаля около Луната, а ние ще се насочим към самата Луна. От другата страна. Така. Цак. Бум. Така. Сега искаме ето тези метри да са възможно да са на нулата, за да може да падаме право надолу. Това ще бим директно. Така. Почти до нулата. Точно това, което искаме. И пац. Сега би трябвало да видим, да, ето е самата Луна. Перфектно. Мисля. Сега падаме с 50 метра в секунда, което за сега мисля, че е добре. Така, 300 метра. 200.
О, не знам на тази бабуна дали ще е много добро кацане. Но кой го е бе? Пац, ой. Така. Успешно, дами и господа, каснахме на повърхността на Луната. С 71% хартисало гориво. Сега имаме проблем. Кое от двете беше нашата ракета? Добре, това е. Сега ще навигейтнем към ракетата, която ще ни върне към Земята. Тук сега си представете, че в капсулата са астронавтите, те слизат, взимат си с какво трябва да си взимат и след като си взели всички там експериментални джаджувки, излитаме, гледаме го да дуреме да излитаме най-хоризонтално. Така. И сега искаме да хванем орбита. Бум, имаме някаква орбита вече. И сега трябва да намалим с 8 метра в секунда. Почнах да се върча като пумпа обаче. Така. Искаме това да е долу горе перфектна нула. И те ще се засекат някъде тука. Така че нека се таймлапнем. Така. Пац. Сега искаме това velocity да стане минимално, т.е. пак 0. Оп. И вече ни пише, даже няма да го видим. Така. Сега намаляме сайт velocity-то. Така. Искаме сега да се движим възможно най-бавно и плавно, за да не вземе да стане гаф. Така, айде де. Бум! И се свързахме в орбитата на Луната. Сега представете си, че хората, астронавтите, които са били тук, са се прекачили към този кораб, предоставили са каквато информация имат да предоставят и сега чисто технически може да се откачим от това, да го зарежем тук, без лоши чувства, нали, приятелю. И да отправим път към Земята. И така. Сега нека се върнем безопасно
с... Значи, като цяло, сега това няма да ни трябва, само капсулата. Не знам дали е правилно така да се прави по принцип. В реалния живот най-вероятно не е. Но, ние сме група интелектуалци, които правят експерименти и така. Добъл 2. Този път няма да го правим така, защото видяхме, че явно не става най-добре. Така, сега се обръщаме. Така. Цак. Линията трябва да падне до самата повърхност, идеално. И вече сега се отделяме. И би трябвало сега всичко да е наред. Да. Явно така се прави. Ето реалната работа на Headshield-а. Той може да издържа на много голяма температури и да предотврати това, което стана преди малко, за което не смятам да говоря сега. Да. Може да отворим пръщата минимум на 2500 метра, така че мога да измам няколко това. Ще изчакам още малко. На следващата съвсем така, пръщата е малко отворен. И сега. Чакай да, аз му чакаме да бъдем. И... Бум! Честито успяхме да каснем на Луната. Това беше сравнително трудна мисия. Ако имате някакво предложение, какво може да правим в следващия клип на тази поредичка, напишете долу в коментарите, както виждате, може да правим експедиции до Луната, до някакъв астероид. И от Слънцето до Юпитер. Там планетите ги няма. Да, хора, надявам се клипа да ви е харесал, ако е така, радвам се. И ще се видим другия път. Айде, живо здраво!